така. Живеем във време, когато целият свят е обърнал поглед към лекарското съсловие и чака от него по-висок професионализъм и всеотдайност, а и познания. Затова ви моля, колеги, колеги невролози, от близо и далеч, от цял свят, от Пакистан, от Австралия, от Канада, от България, моля ви да си припомните думите на Хипократ, а иначе казано... О, добро утро, доктор Мортимър! Искате ли пирошка? Зает съм, Конали. Какво ли не е зет, сър? Само 3 дена останат до Коледа. А ние чак сега започваме репетициите на коледната сценка. Сестра Хендерсън доставя няколко викториански костюма за мен? Не. Конали, опитвам се да си науча словото. Словото на дядо Коледа пред пациентите ли? Не, словото ми за лекцията тази сутрин. О, това ли? Кога започвате? В 12. Това си 20 до пладне. Успех? Благодаря. Нервен ли сте? Да. Бойте се, при 200 неврози се някой ще има успокоително. По-висок професионализъм и всеотдайност, а и познания. Затова ви моля, колеги невролози, колеги мои... За безпокойството, Дейвид. Розмари... Скъпи. Трябват ми дребни за автомата за паркиране. Розмари, моля те, мъча се да си науча речта. До скъпи, запушила съм една кола. Добро утро, доктор Конали. Добро утро, мисис Мортимър. За лекцията ли сте дошли? Естествено, как ще пропусна този велик ден? Този велик ден може да стане пълен провал, ако не си науча речта. Снощи си я знаеш отзад напред. Конали, да имате дребни. Много си подранила, скъпи. Скъпи, сър Уила Бидрейк каза, ние след да посрещнем делегатите в залата. 60 пенса стигат ли? Благодаря, Дейвид, ще ти върне по-късно. Ако не се видим малко с мен, скъпи. Благодаря. Нервен ли си? Да. Ще се видим в залата, доктор Конали. Не, аз репетирам за коледната сценка. Това е много важно, разбира се. Дейвид, ще участваш ли? Кое, скъпа? В коледната сценка на Сент Андрус. Розмари, в момента ме интересува само лекцията по ОСБ и моите 200 колеги невролози. Твоите 200 колеги невролози ще бъдат много по-доволни, ако им изнесеш сценка, вместо да им четеш лекция. Все по-висок професионализъм, всеотдайност. Ти си тук, Дейвид. Тук съм. Добро утро, Майк. Добро утро, доктор Бони. За лекцията ли сте дошли? Да, естествено. Просто иска да ти пожелая успех. Благодаря. И безум не ми е виняло, че някой ден ще изнасяш лекцията по ОСБ. Голям ден, Да. Нервен ли си? Да, но при 200 колеги невролози все ще има някой да ми даде успокоително, нали? Искаш ли успокоително? Не, Хилбърт, опитвам се да си науча словото. Добре, тогава те оставям. Благодаря. Не виж ли ще учиш цялата? Опитвам се. Гледай ти. Аз едва успях да си науча първата реплика от мелодрамата на Конали. Аз съм злодеят, нали, Майк? О, да. Само трябва да се поява и да кажа на старшата сестра, тя играе главната героиня. Пълен напред като дупка! Сигурен ли си, че е много смешно това? Ти са пукнат от смях. Да, само че аз не разбирам защо. Хилбърт, ти не си ли на визитация? Току-що свърших. Ето ви шапката на дядо Коледа. Дали ще можете да си играете него и пропъв моята мелодрама? Само си вземете дрежките, партакещите и излизайте! Извинете, господа. Не! Тук всеки влиза и излиза като стомашна зонда. Да не сме сръдли, дядо Коледа. Сестра, доколкото знам, тук е лекарската стая. Идвам да си взема количката. Не се извинявайте, сестра. Няма въобще такова намерение. Познаваме ли го? Коледните подаръци за пациентите, доктор Бони. Съжалявам много. Да ви помогна. Естествено, ще ги скрием в моргата до Коледа. Чудесно място за коледни подаръци. Всъщност вас да ви питам, знаете ли какво означава пълен напред до дупка? Дано не се налага да обяснявам всички почващи на доктор Бони. Конали, или мъкнете, или вървете на репетиция. Толкова си изкусен ви. Доктор Мортимър не е тук. Кой сте вие? Доктор Конали съм. Кралът. Такива ли са лекарските цапки тази година? Не, сър Уилби. Репетирам за коледната сценка. Искате ли пирошка? Излезте, искам да говоря с доктор Мортимър. Да, разбира се. Мога ли да се възползвам от възможността да ви пожелая щастлива коледа, сър Уилби? Изчезвайте!
Доброто Сърволюби. Да, сега, Мортимър, не е необходимо да изтъквам колко е важна годишната лекция Пonsonby. Разбира се, че не съм. Не ме прекъсвайте, моля. Извинете. Като председател на управителния съвет и бив главен лекар в болницата Сент Андрю, само аз имам... Разбира се, седнете. Сърволюби. Само аз имам привилегията да определя кой да изнесе лекцията Ponsonby. Според мен, Мортимър, тази година вие бяхте последен кандидат. Чух съм го, че не съм бил прав списък, ама... Бяхте последен! Няма да ви разчаровам, Сърволюби. И дано, иначе Бог да ви е на помощ. А има ли нещо представи за сегашното правителство? Нищо подобно, сър. И тогава служете нещо глупак такъв. Добре, но какво? Нещо похвално за Бога. Ще присъства заместник министърът на здравеопазването. А на нас ни трябва нов кенер. Да, нещо похвално. И кажете, че сме бедни. Добре, бедни. И само онези чуждестранните медици да не си помислят, че сме закъсали. Добре, не сме закъсали, но сме бедни. И по-кратичко неврологията сковава мозъкът. Елате, попита ми след 5 минути. Не е лошо да ви прегледам речта. Да, благодаря ви, сър, след 5 минути, сър, да. Лекцията Ponsonby може да се окаже трамплин към поста главен лекар. О, не съм си го помислил, сър. Лъжец такъв. Много добре знаете, че в Сент Андрю има традиция. И лекцията води направо към посвещаване в рицарство. В рицарство? А вие как мислите, аз как станах рицар? Често съм се чудил. 5 минути! Колеги невролози, в нашата страна имаме щастието да разполагаме с повече от необходимите средства за поддържане на едно крепко здравеопазване. Но тъй като забелязвам заместник министъра на здравеопазването в публиката, здравейте, господин заместник министър, заради него трябва да кажа, че сме бедни. И макар, че трябва по-кратичко, бих искал да... Много се извинявам. Това е лекарката стая. Знам. Чекалната за пациентите до главното фойе. Търся тъкмо теб, доктор Мортимър. Сестрата да ми даде час и вземете бележка от личния си лекар. Аз съм доктор Мортимър. Джейн. Джей? Не, стига. Да, отдавна не сме се виждали. Повече от 18 години. Боже мой, не си мръднала. За това ли не ме позна веднага? Почти не си мръднала и винаги си била най-хубава в отделението. Това го казваше на всички сестри. Глупости. Ти беше най-хубавата, смея да кажа, че и Ако питат теб и най-дашната. Мис Тейт, моля ви, не правя с всички сестри това, което стана между нас. Само с някой, Джейн, мис Тейт, аз имам щастлив брак. Ти имаше щастлив брак и преди 18 години. Да, така беше и все още е така. Доколко си спомням, ти въобще не се дърпаш. Да, разбира се, беше толкова дръзко и романтично до вратата в стаята с душовете. Колко хубаво, че се видяме пак след толкова много години. Боже, коленете ми треперят, може ли да седна? Тази сутрин съм заета, ти да съм лекцията Ponsonby. Трябваше да ти го кажа преди 18 години. Какво? Не си ли се питал защо напуснах болницата така изведнъж, без да си сбогувам, както е редно? Стори ми се малко внезапно. Напуснах болницата, за да родя. То обикновено става обратно. Да родиш! Да, Значи ти имаш бебе. аз съм си виновна. Каква глупост сестра да допусне да забременее. Нека да допусне такова нещо. Не, трябва да се... Не мога да седя. Сърволюби, Дрек ме чака да прегледа ръща ми след 5 минути, а и жена ми ще се върне. О, Боже мой, жена ми. Това е такъв кошмар. Мислете ми, то може да не е от мен. От тебе не съм имала никой друг. Виж какво, тази сутрин наистина съм много зает. И защо изобщо реши да ми го кажеш след толкова много време? Заради Лесли, Лесли? синът ни. Нашето бебе момченце. Леса вече е голямо момче. Да, сигурно. Виж, той винаги е знаел, че името на баща му е Тейт. Чудесно! И че аз съм госпожа Тейт. Много добре! И че мистър Тейт е загинал, когато Лесли е бил бебе преди 17 години. Много добре, да. Докато се е катерил по Хималай. Да, Хималайте. Ами да, реших, че е добре едно момченце да се представи баща си в романтична светлина. Чудесно. Но вчера казах на Лес истината. Какво?
Ами беше 18-тият му рожден ден. Ай, това му беше подаръка за 18-тия рожден ден, така ли? Не, научи, че след като е на 18, вече може да научи истината за баща си. О, мистейт. Не съм му казала, че си точно ти, не ти знае името. А какво точно си му казала? Само, че съм имала връзка с млад доктор тук, в Сент Андрюс, докато съм била на стаж, и че той е бил женен. Много е. Не беше много добре. Никога не съм го виждала такъв. Ту се смее, ту плаче, а понеже му беше рожден ден, пихме и шампанско. Не помогна. Чакай, ти обаче не си му казала името. Не, само че тази сутрин горкото момче беше в ужасно състояние. С нощи взел хапчета, защото не можел да заспи, но не му подействали, затова довършил и шампанското. О, Боже. Обърнал и половин шише джин. Шампанско, джин и хапчета. Да, Мистер, ако ти беше спила този хотел преди 18 години, сега нямаше да има този проблем. той спадна в истерия, решил е, че ти си виновен. Аз? За това, че си ме изоставил и че той е без баща. Глупости, че аз не бях чувал за Лето преди 5 минути. Много е объркан. Това е объркан. Да го беше видял само тази сутрин, трябваше да го накарам да лежи, а той още кара шофьорските курсове. Каза, че е решил да дойде в болницата и да разбере кой е баща му. Какво? Не можах да го удържа. Скочи в колата и потегли. Така. Аз хванах такси след него. Надявам се, че го стигнала. А той е долу в приемник. Приемната! Виж, той изведнъж узна, че кокалите на баща му не лежат в дебрите на Хималаите, че баща му е жив и е на разположение. О, не, мисте, може да съм жив, обаче не съм на разположение. Сам се вижте за 5 минути. Не мога. Цървоил ми, дай ми чакай да прегледа речта ми. Дай ми телефона си, но ще се обадя. Няма смисъл. Толкова мога. Сега изкарай и лесно Сент Андрюс. Не мога. Трябва! Не мога. Той е с полицейския сержант, който го арестува. Полицейски. Да. Карал пиян, без книжка, превишил скоростта, няма и застраховка. Освен това, посегнал и на служебно лице. Дейвид, ето ти. Не сега, Пивър. Съжалявам, сър Уил ви каза, че те чака в офис. Аз ще му се обадя. Той иска преди лекцията. Иди му кажи, че сега идвам. Не мога. Репетирам мелодрамата на Конали. Полен напред, до дупка! Всъщност Конали ми обясни кое е смешното. О, Боже! Това е сестра Тей. Моля? Това не е ли сестра Тей? Да, това е сестра Тейт. Да знаем, че познаш Пивър. Как да не я познавам, нали? Бяхме всички тук заедно. Вие двамата все нещо се закачахте. Не си спомням такова нещо. Да, все някакви номера си правите. Ту влизахте в душовете, ту излизахте. Чудесно! Радвам се да те видя. И аз се радвам да те видя, доктор Бони. Страхотно изглеждаш, сестра Тей. Джейн, нали? Точно така. Да. Джейн Тейт. Чудесно. Тя ми направи страхотен коледен подарък. На мен също. Страхотна си. Благодаря. Не си се провалил, доктор Бони. Гледай ти, колко време мина? 18 години. 18? И 9 месеца. И по какъв повод, Джейн? По работа или не? По работа. Не точно. Отчасти по работа, отчасти не. И не забравяй да си вземеш багажа от главното фоайе. Защо не останеш да пинем за Коледа? Тя не пие. Доколкото си спомням, на времето пиеше. Тя на времето много неща е правила, за които сега съжалява. Помня как се събирахме. Толкова често, че не ни оставаше време за пациентите. Ти сигурно си хванала някой страхотен съпруг. Да, така също. Така си и мислех. И какво работи той? Той е покойник. О, Боже! Виж сега, Хубърт, Мистейт не иска да разказва за това. Тъжна история. Да, преди малко ми каза, че мъжът ти е паднал и се е пребил, докато се е катерил в Хималайте. О, каква трагедия и кога? Много отдавна, кога? Имахте ли... Не са имали деца, тя всичко ми разказа, в никакъв случай не са имали син. Те жална история по семейство. Каква трагедия, Боже Боже? Да,
Хюбър, ти не си ли на репетиция? Да, забравих, наистина. Ще останеш ли за лекцията на Дейвид? Мога да остана. Не! Защо се сети, че не може да остане, трябва да купува подаръци за цялото семейство? Но нали каза, че няма семейство? Да, няма семейство, но има много приятели, които са и като семейство. Аха, да, добре. Чувай. Дай ми телефон, всички се обади. Ами сержанта? Ще му се обади на него. Сержанта иска Какво искам? Какво знаеш? Лесли да дойде с него в участъка и да надуе балонче. Да отиде! Не го интересува кой е бащата на Лесли. Лесли каза, че има право да го придружи баща му. Много знае този твой Лесли. Затова сержанта ме прати догоре, за да видя дали си на разположение. О, не ми сте! Може да съм жив, но не съм на разположение. Виж какво, на Лесли кажи, че отиде си сержанта в полицейското управление, ще го арестуват. И ако не си завърши лекцията, виновните е този твой Лесли. Това е жена. Това е мисис... Лесли. Да, мисис Лесли, това е мисис... Мортимър. Да, мисис Мортимър. Скъпа, какви ги вършиш? Паркирах колата. Чудесно! Ми продължавай, скъпа! Мисис Лесли, а вие от персонала ли сте? Всъщност не. Всъщност, мисис Лесли е на посещение тук, да, при съпруга си, мистър... Лесли. Да, мистър Лесли от отделение Б. Не е така, мисис Лесли? Да, отделение Б. Така, отделение Б. И като си тръгвала, и тъдъж получила сърцебиене в коридора. Всъщност, вие вече се поуправихте, мисис Лесли, ще ви изпратя до асансьора. Ами сержанта? Сержант. На сержанта ще трябва да кажете, че съпруга ви не е в състояние да ходи на срещата на наборите от казармата. Мистер Лесли още не се е оправил. Извинявай, скъпа. Мисис Лесли иска да разбере и моето мнение за състоянието на съпруга й. Изгубила е пълно доверие в лекуващия лекар. Кой е той? Моля? Кой е лекарят на мъжа й? Доктор Бони. Хюбърт. Да, Хюбърт. Уверявам ви, че доктор Бони е много кадърен. Ето, виждате, аз ви казах. Да, но нали може да ми отделите 5 минутки? Какъвто и проблем да имате, обсъдете го с сестрата в отделението. Не искам да го обсъждам с сестрата. Не отстъпвайте, мисис Лесли. Никакъв случай не отстъпвайте. И не прекинаме тя такава крехка. Ти си гледай речта, Дейвид. Аз ще заведа мисис Лесли в отделение. Не, така няма да е добре. Ние ще говорим с доктор Бони. Но тя не иска да говори с доктор Бони. Но той лекува мъжа й. Ма тя му няма доверие. Глупости. Доктор Бони е изключително кадърен лекар. Доктор Бони е нищожив. Вика ли ме някой? О, добро утро, мисис Мортимър. Добро утро, Хюбърт. Заети сме, Хюбърт. С черната шапка на злодея. О, ти си още тук, колко мило. Много е разстроена за мъжа си. Естествено. Ето, всички сме разстроени. Казва се мистер Лесли. Мистер Лесли, така ли? Изглежда е в отделение Б. Кой? Съпругата мисис Лесли, Хюбърт. Съпругът на мисис Лесли е мъртъв. О, Боже! Хубава работа, Хюбърт. Какво? Така да му кажеш. Кое? Мъжът на мисис Лесли е мъртъв. Ти сърце имаш ли, Хюбърт? Имам сърце ли? Да, доктор Бони, много грубо беше, меко казано. Моите съболезнования да ви донеса водичка. Не! Тя не може да пие. А може да пие алкохол? Не! При такъв шок не може да се пие водичка. Тя има свеж въздух, чист въздух, много въздух, то веднага. Ама, какво толкова е станало? Боже мой, нали мъжът ти е умрял? Не знам, пребил се в Хималайт. Къде се е пребил? В Хималайт? И как е стигнал до там? Сигурно се е скачил. Ма той е бил преди 5 минути в Сейнт Андрюс. Кой? Не ставай глупав, Хюбърт, мъжът на мисис Лесли. Мъжът на мисис Лесли е бил... Чакай, Хюбърт, чакай, станало някакво объркване. Мъжът на мисис Лесли наистина е починал след като е паднал, докато е катерал в източните Хималаи, но това е бил първият съпруг. Вторият съпруг, мистер Лесли... О, втория. Втория съпруг. Да, мистер Лесли в момента е пациент на нашата болница. Така ли? Да, и не само, че не е мъртъв, ами вече се оправя, така че мисис Лесли може да отпусне с чисто сърце болница. Това ли беше тук тази сутрин на посещение? Да, и часът за посещение.
ще ни я свърши. Аз помисля, че е дошла да ни види. Ма разбира се, че е дошла да не види. Нима ние не сме лекуващите лекари на мъже. Поне Хюбърт. Така ли? Да, мистер Лесли от отделение Б. Ще затворя. Той е влажен английски въздух и просмука бъбриците. Лесли ли казваш? Да, Лесли. Не си длъжен да помниш имената на всички пациенти, които лекуваш. Напротив, много добре помнят имена. Лесли, и за какво е прият? Операция! Изследване. Мисис Лесли ми каза, че сме го приели за изследвания, но после решили да го оперираме. Значи пред изследвания, така ли? Да, бе, нищо особено съмнение за подагра. И сме го оперирали. Да, от хемороиди. Боже! Значи сме го приели за подагра и после сме... Да, Хюбърт, установили сме, че има и хемороиди. Хюбърт, ние в нашата болница предлагаме комплексно лечение. Решили сме и да го оперираме. Не ставайте млав, Хюбърт! Лекарската стая. Мисис Тейт? Не, мисля, че няма. Момент, ще проверя. От приемната се обаждат, търсят мисис Тейт. Благодаря. Ало, Тя нали се казваше Лесли? мисис Тейт е на телефона. Лесли се казва, но първият съпруг, който е загинал в Хималайте, се е казал Тейт. Затова понякога и казват мисис Лесли и понякога мисис Тейт, така ми обясни тя. Да не искаш да кажеш, че първия мъж на сестра Тейт също се казва Тейт. Мъква, Хюбърт. Сестра Тейт? Да, преди да се омъжи за мистер Тейт, мис Тейт е била сестра на име Тейт. Да, ще почакам. Тук не е редно да водите лични разговори, мисис Лесли. Ама сержантът иска да говори с мен. Мисис Лесли, и говорете! Сержантът ли? Той пък се опитва да покани мистер Лесли на среща на наборите от казармата. И сержантът се обадил в нашата приемна, така ли? Много е напорист. Да, само че тук има малък проблем. Доктор Бони, не сте ли казал на мистер Лесли, че не е в състояние да води по такива срещи? Не. О, Боже! Лесли изпаднал в криза. Слезте и го ответете. Лес? Почите. Какво кученце? Вие го наглеждайте, веднага слизам. Нервно. Да, добре, веднага слизам. Казах ви, че Лесли ще изпадне в криза. Слезте тогава и го успокойте. Лесли? Да, бе, тя понякога вика на кученцето си Лесли, понякога Лесли. Щом и кученцето ви се казва Лесли, не се ли обърквате? Не, само ако мъжът ми свирне. Значи няма да го видите. Доктор Мортимър е хуманен лекар, не е ветеринар. Ще ви се обадя по-късно, мисис Лесли, ще го видя малкия съвсем скоро. Хубава работа, Дейвид. Човек трябва да подава ръка понякога, скъпа. Но правете струите, не го пускайте този побеснял звяр да се качва тук. Доктор Бони, какво пише на входа на болницата на табелата? Сент Андрюс? Не! Пише забранено за кучета. Доктор Бони ще ви изпрати до чакалната и само до там Хюбърт и сега има удар. Тук, скъпа. Нали си давате сметка, че той ще обезумее? Може би ще се наложи кастрация. Хюбърт! Само до асансьора, Хюбърт! Каква странна жена. Да, бе, не е грижа за болния и нещастен съпруг, а за някакво си мишо куче. Скъпа, хайде да вървим при сър Уилби и аз най-накрая ще си подготвя речта. Вървим. Извинете, доктор Мортимър. Да, сестра. Сър Уилби Дрей каза да ви предам, че е ужасно разгневен. Тръгваме, сестра. Момент. Сестра, да знаете нещо за някакъв мистер Лесли? Скъпа. Мистер Лесли? Да, изглежда в отделение Б. Лесли? Не, нищо не ми говори. Ние ще се оправим, сестра. Но, скъпи, тази жена беше бясна като кучето си, може да направи някоя беля. Куче? Много ви моля, сестра, проверете. Мистер Лесли е пред в тази болница с подагра, а опериран от хемороиди. Приели сме го с... Да, подагра! И сме го оперирали от... Хемороиди, бе, сестра, хемороиди! Не знаете какво е хемороиди? Разширени вени на ректума! Хубава работа! Дейвид! Боже! Да! Аз търсех доктор Мортимър. Няма го! И по-добре го потърсете по-късно. Ама той е дядо Коледа и аз трябва да му предам списъка с подаръците на пациентите. Ми ще му го предадете след лекцията в Онсънби. Ужасно настроение. Да. Я чакай. Вие да сте чували нещо за някакъв мистер Лесли?
Идеално. Точно като разширена вена на ректума. Доктор Мортимър на телефон. Мисте, още ли сте там? Какво значи това, като си слязал днес ли го е нямал? Тръгнал да те търси. Сержанта? Ритнал го в кое? Не идва тук. Бих искал да перефразирам последната си. Това е общата стая на лекари. Да, и тук не се допускат външни лица. Търся мама. Мама ли? Да, тя каза тук, че ще дойде да говори с един от лекарите. Да, една жена тък му излизаше, когато аз влизах, сигурно е хванала асансьора. Вие да не сте лекар тук. Моля? Вие лекар ли сте тук? Не. Аз също съм пациент. Пациент ли? Да, пациент, който се лекува от подагрени хеморроиди, ама вече се оправям. Пък тук дават на пациентите, които се оправят, да свършат малко канцеларска работа. Вие защо не отидете да намерите майка си? Долна свиня. Кой му младаш? Той е долна свиня. Кой е долна свиня? Долният ми баща. Не е такъв. Вие откъде знаете? Вие така си мислите, бащите не са долни. Моят е долен. Ще го пречукам. Спокойно, младеж. И още как, и ще стоя тук, докато вие всички лекари в тази болница. Защо не отидете да поговорите с майка си? Не. Боже мой, ставайте! Не. Добре, толкова зледете да намерите майка си. Не, първо искам да видя баща си. Аз ще ви изпратя до асансьора. Няма да го бия, само се заканва. Пуснете ме, моля ви се! Колко? Вземете се в ръце за Бога! Стресирам се с това. Стресирано е? Да, майка му в болницата. Кое е отделение? Няма значение, сестра. На баща си, не майка си. Ще се оправя, сестра. Това е част от задълженията ми към програмата за възстановяването. Програмата за възстановяването. Да, вие ще дадете вас въпрос. Само исках да се извиня за тази забележка преди малко. Няма нищо, сестра. Беше грубо малко. Няма нищо, приемам. Да, благодаря, доктор. Я ми нарече доктор. Вие казахте, че сте пациент. Да, аз съм пациента, който е доктор по богословие. Богословие ли? Да, сигурно вие не знаете какво е това богословие. Свещеник. Точно така. Аз съм свещеник, който се лекува от подагри и хеморроиди. Защо не носите от онези? Смешните яки. Защото съм православен. Сега защо не отидете да търсите майка си? Никъде няма да ходя, докато не видя баща си. Но тук не може да останете. Тук е само за пациенти, които се възстановяват. Без пари не давам. Не се дръжте така! Дете мое. Толкова хубаво, че се видяхме с... Защо е загубил майка си? Какво е умряла? Няма значение. Бог дава и Бог взима. Хубав. Не имате го. Свършим долу. Оставете ме на мира и кажете на викаря да ме остави на мира. Викари? Да, викнете някой да го върне теглото му. Явно не на себе си, все пак е загубил майка си. Не майка си, баща си съм загубил. Нима и нея, и него. Не знае къде се намира из болницата. И слава Богу, двама родители за един ден щеше да е ужасно. Извинете, доктор Мортимър, аз само да попитам за коледните подаръци на пациентите. Доктор Мортимър не е тук. Доктор Мортимър не е тук. Доктор Мортимър беше тук, но сега доктор Мортимър си гледа коледната ваканция. Просто за подаръците, дали да ги държим в моргата или пък да ги пренесем в инфекциоза? Да, ще трябва да попитаме доктор Мортимър, но след като се върне от ваканция. И не намерих никакъв мистер Лесли. Ще предам това на доктор Мортимър, ще го попитам, но след ваканция. Сега, моля ви, сестра, излезте, имаме работа. Добре ли си, Дейвид? Не съм добре, докторе. И колкото по-скоро ме върнете в уютното ми легло, в лоното на моето отделение, толкова по-добре ще бъда. Уютното ти? Легло. В ултара на... Моето отделение, сега помогни го свалим долу. Бог дава и Бог взима. Дейвид! Да, скъпо. Какво си направил да се Уило ви е бесен? Дейвид, каза, че няма да ти помогне за речта, ако допустиш някаква грешка, Бог да ти е на помощ. Право. Скъпо, защо му ти не вземеш, да те вземат? Рано е още. Какво е този? Се оправя. Майка му е починала току-що.
Бог дава и Бог взима. Господи! Искам да видя баща си. Стига за Бога, синко. Баща ви е тук някъде, много добре знам. Сигурно ще успеете да го успокоите. Какво стои това на доктор? Тя пациентка ли ви беше? Коя? Майката на момчето. А тя беше дъма. О, Боже! Дъма? Докарана мъртва. От какво е починала клетата жена? С газови автобус номер 34 в Камдън. Поръща ми се. Забейте в банята, ще го улекне. Да, добре. Господи, скъпа, моля се, настоявам да оставиш болничните въпроси на персонала. Хайде, доктор Бони, да репетираме. Да той играе злодеят. Майка му току-що обряла. Моите съболезнования, доктор Бони. Кола ли? Не живо сега. Той вие да сте млад. Майката на момчето. Мъдър. Всъщност, да, ако обича, стига си се обясява, ела да го вкараме в барите. Искам да видя мама. Успокойте се, тя вече е в по-добри ръце. Тя вече е долу. Не, сигурна съм, че не е долу. По-скоро е горе. Не, горе. Очето каза, че отишла долу. Как може свещеник да каже такова нещо? Добре да намерим баща му. Аз искам. Сигурно може да с майката. Баща ви в болницата ли е? Да, мама каза, че преди малко е говорила с него. Говорила с него. А то било преди да почине. Дъма. Така, един млад доктор е направил изкуствено дишане уста в уста. Тя се е съвзела, колкото да каже няколко последни прощални думи и отново е починала, това път окончателно. Вие какво си шепнете? Нищо! Няма нищо. Майка ви е казала няколко последни думи. На баща ви е починала спокойно. Мама е умряла. Ще мисля, че той е в шок. Мама е говорила с тебе и е умряла. Ама съвсем спокойна. Това ми копелю! Мама! Не, пуснал е автобус 34. Той е убил мамата, автобус 34, било ли с тази случай? Друг път, проклет убиец! Спокойно! По-кротко е, момче! Иди кажи на сестрата да напълни една спринцовка с варгактил. 50 мг. Не, 100! И да донесе бързо. Варгактил! Добре. Повръщаме се. Айде, баня. Зарязал е 18 години, а после я плътка с автобус. Не, баща ви не е виновен. Баща ми! По-спокойно, Дейвид. Той мен ще иска да убие. Искам да говоря с него и да се обясним. По-спокойно! По-кротко. И откъде е намерил автобус да му се не види? Да. Мистейте. Какво? Сержанта се качва тук. Нали трябваше да го забавляваш? Не, ти стой там. Мисис Мортимър ми каза да приготвя ларгактил за някакъв изричен младеж. Чудесно, сестра. Чудесно, ама не е въобще редно. Не съм видяла медицинският му картон, докторе. Сестра, правете каквото ви се казва. Сега повръща. Не мислите ли, докторе, че 100 мг са твърде много? Мен ми се ще убие 1000. 1000? Просто убийте инжекция за 100 мг, няма да го убият. Да, той е в шок. Девид, сестрата не се нуждае от твоята диагноза. Майка му е била дъма. Дъма е била. Да, пуснаме автобус номер 34. А сега му би инжекцията бабушкер такъв. Хюбърт, ако остане нещо, набих го на сестрата. Добро утро, сержант. Доктор Мортимър на вашите услуги. С какво мога да ви бъда полезен? Търся ли младеж, сър? Някой строго определен младеж или всеки ще ви свърши работа? Точно определен младеж, сър. Около 18 годишен, среден на ръст. С панкарска прическа и обица. Някакви отличителни белези? Той е в особено състояние. Заради баща си. Сержант, какво ще има бащата с болница Сенка? Младежът ми разправя някаква заплетена история, че баща му бил лекар тук. Ама това не се знае. Така ли? Да, майката също е долу в приема. Ами? Да. Момчето иска да намери баща си, но доколкото схващам, докторът много не иска да бъде намерен. Аз не съм виждал никакъв младеж тази сутрин тук, както виждате, много спокойно. Но ако видя разярен млад мъж, първо на вас ще звънна. Не ви съветвам да се опитвате да го задържите. Мене ме вид давчата. О, Боже! Мога ли да ви помогна с още нещо, сержант?
Едва ли са. Ще се върна в приемната, майка му може и да го намери. Стой, Мирен! Махай се! Спокойно! Спокойно! Това за вас, докторе! Ще ни трябва на помощ. Сержант, това е моя стар приятел от детинство и колега доктор Бони. Хюбърт, как върви репетицията? Репетиция ли? Скетч е сопка за тот, нали? Или може би тази година ще е Джаки изкоровача. Сержант, пациентите много обичат да чуват пълен напред до дупка. Свали му канталоните! Значи е мама гъска. Съжалявам, сержант, че не можахме да ви помогнем, но... Тогава ще ви кажа довиждане. Много сладко ви казвате. Тревожиш ме, Дейвид! Добре дошъл в отбора. Аз купи инжекцията! Доктор Мортимър, Ти какво правиш тук? Не трябваше да завишваш сержанта! притесних се за Лесли. Лесли е добре! Избъкна се през прозореца. Какво? Младежът, който е загубил майка си. Той е на перваза на прозореца и отказва да влезе вътре. О, Боже! Ще остане там, докато не доведем баща му. Сега вече ще трябва да кажеш на Лес истината. Ма какво ще има тук кучето? Някой да извика полицията! Защо какво е станало? Не се сравня полицията, ние ще се оправим с този неуравновесен младеж. Ще трябва едва се държи на перваза на прозореца! Ще извикам сержанта! Не пак сержанта! Живота на Лес е в опасност! Приемната, моля! Нещо лошо ли е станало с кученцето? Затвори телефона, всичко ще се разбере. Съжалявам! Живота на Лес е в опасност! Отидете при него, моля ви, не спирайте! Коя сте вие, бе, госпожо? Майката на момчето! Майката ли? Ало, има ли при вас някакъв полицейски сержант? Моля ви, пратете го в общата стая на лекарите. Случаят е спешен. Аз защо разбрах, че майката е тъма? Майката на момчето е кръвока. Ама, госпожо, чакайте! Какво става? Мислете, майка на момчето? Хюбърт, мисля, че му дойде време. За какво? Да се изповяда. Седни и ти кажа нещо много бързо. Става дума за сестра Теги. Мисис Лесли. Не ме прекъсни, моля се. Добре, съжалявам. Мис Тейт наистина е майка на момчето. Но ти каза, че тя няма семейство. Той е извън брачен си. Извън брачен. Да, тя никога не се е омъжвала. Така никога. А онзи, който е загинал в Хималаите. Глупости. А втори съпруг мисля Лесли с подаграта. Пълни глупости. А хемороидите? Виж какво, тя никога не се е омъжвала. Момчето е резултат от връзката на мис Тейт с един млад лекар тук преди 19 години. О, Боже. Изненадан си, нали? Ами, да. А сега се хвани здраво за нещо, защото ще ти кажа, че бащата на момчето Да. си ти. Да, Хюбърт, ти. Честно дума, Девик, никога не съм имал нищо с сестра Тейт. Знам, но аз не мога да си призная, нали го пак така? Уверявам те, че аз дори не съм го докоснал. Ти да си признаеш. Розмари ще ми отрови живота, а и с лекцията по-съм би ще трябва да се сбогувам. Чакай малко, дали си да ми кажеш, че ти си бащата на онова момче? Браво, Хюбърт. Значи ти и сестра Тейт. Целият ми свят се обърна наопаки. Но момчето май дори детето знава. То знае само, че баща му бил млад лекар тук преди 19 години, а и все още работи тук. Ти си напълно подходящ. За едно изключение. Не аз съм съблазнил сестра Тейт. Ама ще го направиш, ако ти правя. Това няма никакво значение. Хюбърт, вече е късно. Вече му казах, че съм свещеник, който се лекува от подагра и хемороиди. Какво? Ако ще говоря лъжи, поне да са качествени. Моля те, Хюбърт, ти няма какво да губиш. Няма какво да губя. Да, ти няма жена, от която да се страхуваш. Има стара майка, от която се страхувам. Стара майка! Жена ми дебна в коридора! Майка ми от това и пълни слуйката. Ако Розмари разбере, ще ми разгони фамилията. Да, но това не е причина да осинова сина ти. Само за час и нещо. Просто се запознай с Лесли. А какво общо има тук кучето? Няма куче! Забрави кучето! Името на момчето е Лесли. Ти само трябва да му се представиш като
Там на изгубения му татко и да го придружиш до полицейския участък. До полицейския участък? Да, да уредите някои дребни подробности около малко транспортно происшествие. Да. О, Боже. Виж какво, аз като свърша лекцията, идвам и веднага казвам истината на Алеша. Наистина. Честно? Ужасно нещо искаш от мен. Моля те, Хюбърт, отчаян съм. Но, виж, ние не сме говорили с сестрата и дали тя ще се съгласи. Ама тя няма да има избор. Виж, не ме бива в такива неща. Не те бива, Хюбърт, ти си опората на драматичния кръжок в Сейнт Андрюс. Това не е театър. Човек няма да ми се размине. Те ни се размине, не се представя, става въпрос за 30-45 минути най-много. Не мога. Всичко ще бъде наред. Това съм го чувал и преди. Хюбърт, моля се, ти си единствения ми шанс. О, Боже, сестрата! Сестрата! Сестра! Той ми се изприца! Кръсте се! Махайте се! Кретете го! Ужасите се махаш! Вика ми ставили драма върхатил! Стигни към лекар! Моля ли? Къде сте лекар? Някой друг лекар! Защо? Не мога да понасям височини. Мама е тук! Той обезумя! То се вижда. Той идиот ти е казал, че не е блъснал в автобус! Този идиот! Не вземате ръка, не глупак! Доктор Мартинер! Първите делегати вече пристигат за вашата лекция. О, тя ще се струва сър. Лъскам се! Ясно долу, доктор Бони, благодаря, че бяхте течението. Сър би едно питиенце. Оставете пиенето, докторе. Прието е който изнася лекцията Понсънби да посреща своите колеги. Позволете да не бъда съгласен с вас. Какво? Тъй като аз съм звездата днес, искам да не ме виждат, докато не се появят тържествено. Аха! Хубава работа, доктор Бони, скачай! Значи искате да се появите тържествено, така ли, докторе Мартинер? Да! Идиот такъв! Идиот такъв! Фанфари. Аз си плъзна! Добре ли сте, сестра? Глупа въпрос! Дръжте се, сестра, не се пускайте! Хюбърт, дай ми сестрата! Слез на долния етаж и се опитай да хване сестрата отдолу. Добре! Ма как по-точно да я... По-бързо отдолу! Сестра! Опитайте се да ритнете прозореца на долния етаж и да го отворите с крак. Те ми хлъпват, мамо! Как ми ще отидете един шамар пък на теб? Не мога да си държа! Да, сестра! Не се предавайте! Не мога, спи ми се! Не, къде? Къде е още идиот? Хюбърт! Как ще ти се прави? Моля да намеря! Мистер Лесли. Да, само че беше в отделение В, а не в Б. И не лежи от подагри или хемороиди, а поради старост. Сестра. Старшата сестра вече не издържа. То всички сме много изморени, но нали наближава Коледа, ама съм сигурна, че тя ще се справи. Вън! Значи най-сетне ще си имам своя отделна стая. Дръжте се, сестра, помощта идва. Спи ми се! Не ми се спи. В коридора има пожарникарски мъркуче. Ама нали няма да я биеш? Не си мъркуче. Не ме остави сам с отчето. Че ли? Просто да си мъркуче. Не ме остави, мамо! Ей! Добре, я хвана Хюбърт. Кара я вътре. Старшата сестра ще я сложи. Къде е тя? Падна. Но доктор Бони я хвана. Сега са на долния етаж. Слезте и помогнете и оставете мъркуче. Не знам какво е на сестрата, но не ми се гади. Влизай вътре. Когато дойде татко. Баща ти е зет, става герой. Герой ли? Да, току-що пази сестрата. Това ли е баща ми? Да, нали ти казах? Това е смешно, човече ми е татко. Да, сега влизай вътре. Внимай! Намерих баща си страхотно! Това е толкова готино! Яко, намери го! Прегърни го! Аз нямам никакви предразсъдъци! Добре. Хайде сега да седем да намерим баща ти.
Вече превързах раните на сестрата. Моят герой. Здравей, тате! Здравей, сине. А сега, ако обичате, време е да напуснете тази моя стая. Искам да знаете и двамата, че сега се чувствам цялостен и съм ужасно щастлив. Но аз не съм! Не съм! Не искам никой да ми влиза в стаята. Гайде, тогава тръгвай си! За Бога, Дейвид, какво става тук? Дейвид, сестрата е паднала през прозореца. Да. Лекцията ще започне след 15 минути. Тръгвам. Извинявам се, че няма да се сбогувам. Пожелавам ви да се отървете от подаграта и хеморроидите от чеф. Още ли се намери баща ви? О, аз го намерих. О, слава Богу. Но не мога да ви кажа кой е. Точно така. А той ще се погрижи ли за вас? О, да? Само, че може да кажете кой е. Никой не може. Но аз мога. Ето, той. Ще получи ли някаква награда? Да, и още как. Доктор Бони ти е баща? Нищо не съм казал, но я ни погледнете в профилите. Скъпа, обяснението е съвсем просто. Заведете ли всички до полицейския участък? Полицейския участък. Не трябва да питаш, Розмари. Като тръгвате надолу, госпожо, вземете си багажа с вас. Моля. Няма да говорите така на мама. Ще говоря както си. Майка ми! И за това си има съвсем просто обяснение. Аз мислех, че майка ви е станала жертва на автобус 34 в Камдън. Я тръгвайте си, нека да тръгвайте. Готова ли си? Сигурен ли си, Хюбър? Сержантът ни чака. Добре, тогава да вървим. Но какво толкова е станало тук, докато ме нямаше? Не се притеснявайте. Викарят ще ви обясни всичко. Хюбър? Не питайте мен, питайте отчето. Момент! Автобус 34 не отива до Камдън. Края, тате, се не тай. Не дръж такъв тон на баща си, Лесли. Аз мислих, че Лесли е куче. Няма значение, скъпа да тръгваме. Да ви призная, с това момче сме адаши. Вие ли сте мистер Лесли? Ми да, и се гордея с името си. Момент. Унази странна жена, облечена в червено, е омъжена за този господин. Точно така. Каква жена в червено? Тази, която току-що излезе. Ама това моята жена ли беше? Да, и беше дошла да ви види. О, че тя ме напусна при доста години. Да, но сега се е върнала да ви се извини. Дейвид, каква е ролята на доктор Бони в цялата тази работа? Не е много хубава, Розмари, да знаеш. Ама да си призная, никак не личат годинките на жена ми, нали? А сега, скъпа, пожелай ми успех. Пожелавам ти успех. Юба! За какъв дяло се връщаш? Нещо се е случило ли? Със синът? Скъпа, кажи на Сърго и обича, ще дойде след 3 минути. Хубава работа, Дейвид. Но Хюбърт ми е най-добрият приятел от Татристо и е вода, нали? Дейвид, но всичките чакат. Знам! Аз какво да му кажа на този бред? Ами кажете му, че испанците идват. И това става. Нали трябваше да си в полицейския участък? Лесли! Какво Лесли? Тък му се качах в линейката и он сержант го залови. О, Боже, нали той не ръжда в полицейския участък? Явно е излизал от болницата, когато видял Лесли и сестрата на перваза на прозореца. Боже, Господи! И какво става? Какво става? Не се ли сещаш какво става? Не мога да се сетя. Боже, Господи. Арестува ли го? Какво? Да, арестува го. Току-що го арестува. Какво точно стана? Обясни ми. Виж, човек, седни. Сяда. Тък му излизахме. И той, освен че искаше да хване сержанта, искаше да хване Лесли. Да. Хвана и медицинската сестра. Сестрата. Да. Иска да чака да се освободи от спешното и иска да я разпита. О, Боже. Да.
Тя е с комоциокапити, с контузия от церебри, така е с мозъчно сътресение. И освен това, едната й ръка е превързана за другата. Явно е с луксация, артикулация, хумерус скапуларис или фрактура. Робърт, аз съм лекар, знам. Ти нали се сещаш, че сестрата няма да иска да помогне на Лесли? Ами аз? Лесли каза на сестрата, че аз съм бил отдавна изгубеният му миличък татко. Робърт, плати за малко. Сега из цялата болница ще се разчуе, че съм станал баща на извънбрачно дете. Ти се благодаря, че въобще ще си помисля, че можеш да бъдеш баща. Трябва да направим така, че сержантът да не разпита сестрата. Как? Не знам, чакам да ме осени вдъхновението. Така, хайде да почваме тази репетиция. Мисля, че току-що ме осени. Тази беля със сестрата ми обърка работата. Тя ще да е главната героиня, сега ще трябва аз да я заместя. Нали това не е жена ми? Не! О, нали, друже? Да, съм. Бихте ли направили една огромна услуга на доктор Бони? В момента малко бързам. Дори срещу няколко стотин лири. Как толкова да бързам? Нали, вие нали обичате да се преобличате? О, не! Да, мисля, че доста ми бива. Доста ви бива. Та вие сте чудесен, особено в женските роли. Да, случва се някой да се заблуди. Няма да стане. Не моля да учи. Нали, да знаете къде има сестринска униформа? Униформи ли? Сигурно в пералнята. Чудесно. Да не смятате да въвеждате някоя сестра в мелодрамата? Нещо такова. И за това ще ми дадете 200 лири. 200 лири. И награда, ако се получи! Ще се видим след малко в пералното. Девид, не можеш да го караш да се прави на сестра. Защо бе, Конали е идеален, определено има женски черти. Да, но и мъжки, вторични полови бе, той е първичен. Гюбът, много мило от ваша страна, докторе, да направите това цялото представление за мен и за жена ми. Ало, охраната ли? При вас да има един полицейски сержант? Да, моля ви, претете го веднага горе в лекарската стая. Да, кажете му, че сестрата го чака. Дейвид, вече не малка каша забъркахме. Да, кажете му, че тук е топло, уютно, приятно и могат да пинат със сестрата по едно за Коледа. Да. И се убеди в спешното. И кажи да задържат сестрата колко се може по-дълго. Ако мама узнае за това, то ще я убие. То сега нищо друго не можа да я убие. Аз ще инструктирам Конали и ще го пратя. Успех! Благодаря ти. Чакай, защо ми пожелаваш успех? Аз какво трябва да направя? Михали, да не стане някой гаф! Аз няма да съм тук. Ма как няма да си тук, ти си бащата на Лесли? Когато Конали каже, че са били на перваза, аз чува, що ме студено, да си поиграят малко, ти трябва да се съгласиш. Но Конали не беше на перваза. Той е сестрата, бе, глупак такъв! Да. Мортимър! Чакам да ви представя, докторе! Има още 5 минути. Отивайте там! Добре, аз допълно ще мина през пералното. О, още малко и всички ще бъдем за пералнията. Голям смях! Ало, спешното ли? Доктор Бони на телефона. Старшата сестра още ли при вас? Добре. Не! Не я пускайте. Направете всички възможни изследвания. Кръв, урина, биохимия, рентгенови снимки, скенер, ако трябва фиброколоноскопия направете. Шак фекален отпечатък няма смисъл да правите. Няма защо, няма смисъл. Да, все пак е колежка. Да, дочуваме. О, аз очаквах да намеря тук сестрата. Тя идва. Не трябва ли да слезете при сина си, докторе? Пак ли буйства? Майка му прави каквото може, но вашето момче много е загадено. Уверявам ви, че това е просто едно недоразумение. Да видим какво ще каже сестрата. О, за сестрата няма страшно. Освен вторичните полови белези. Това е мистър Лесли, наш дългогодишен пациент. Мистър Лесли, не искате ли вече да се приберете в отделението си? Не. При всички случаи предпочитам да съм тази моя отделна стая. Лошото е само, че жена ми заднъж се появи. Така ли? Няма легло. Просто да не повярваш.
Ще гледаме да направим каквото е необходимо, мистер Лесли. Тя преди малко тръгна с вас. С мене ли? Да, вие току-що изведохте ей оттам. Вашата? Да, мисис Лесли, разбира се. Тъп и това си е. Сега вече трябва да ми я върнете. Тя направо лови окото. Вижте, тя е долу в стаята за охрана. Да, както ви казах, сержант... Извинете, доктор. Тя наистина ли омъжена за този господин? Жената, дето чака долу. Честно казвам, сержант, не съм наясно точно с подробностите, но май е така. Аз кой знае защо предположих, че след като вие двамата сте родители на момчето... Тук и без това е такава каша. Нали ви казах, сержант, отношенията в момента в болницата са малко объркани. Моите не са. Какво? Казвам, че моите отношения в тая болница не са объркани. Аз имам тук братовчет. О, така ли? Сигурно го знаете, доктор Конали. Доктор Конали ви е братовчет? Разбира се. Малко е смахнат. Не бих казал. Прави се на артист. Извинете. Доктор Мортимър да се обади в общата стая. Спешно, спешно, спешно! Какво е станало, докторе? Изведнъж се сетих, че трябва да се свържа с доктор Мортимър. Защо? Просто се сетих, че съм объркал едно предписано лекарство. Така ли? Да, за сестрата. Беда! Доктор Мортимър спомена нещо за питие. Да. Ето. Заповядайте едно голямо уиски. На служба съм, ще пия малко. Добре, малко уиски. Не! В никакъв случай не малко. Голямо уиски. Дежурен съм! Малко. Добре, малко. Доктор Мортимър, беда, обади се където и да си! Какво става тук? Здравейте, сержант. Какво става тук по дяволите? Сбъркал съм едно лекарство. Сбъркал си? Сър Уило ми тъкмо ме представяше на колегите, когато тъпият ти глас прозвуча по-високоговорителя. Спешно! Това му е спешното! Тък му казах на сержант Конали за това, нали така, сержант Конали? Нали трябваше да дадеш на сержанта нещо за пиене? Веднага давам на сержанта нещо за пиене. Дай му де! Ето де! Налейте на мен тогава и щом ще да наливате. Нали е много симпатичен младеж. Хайде сега към отделеницето. Изак, какво му е спешното и къде е сестрата? Тъкмо това е спешното. Какво правиш, Хибър? Отвърка на лечение. Да, много съжалявам. Неволна грешка, сержант Конали. Съжалявам, сержант Конали. И така с вода или с сода, сержант Конали? Хилбърт, си ти ли си крещял? Не крещях Хилбърт. Крещях сержант Конали. Сам си намерих стаята. Със сода. Трябва да си довърша речта. Не, ти трябва да останеш тук и да дадеш на сержант Конали уиски с сода. Добре. Кажете кога, сержант? Кажете кога, сержант Конали. Добре! Кажете кога, сержант Конали. Извинявай, сержант. Добър дай! Няма нищо. Как можа да сториш това на братовчеда на доктор Конали? Братовчеда! Я по-добре ми го дай. По-добре. Може ли аз да пръсна, бе? Напоследък много се уморих. Да, направи 5-6 операции преди закуска. Мозъчни. И всичките ли са живи? Хайде сега, да не били всичките живи. А сега, кажете кога? Не сега! Съжалявам, сержант, много се извинявам. Просто оглядам Няма нищо. Той, доктор Кони, много се преумори на Много, да. Той колко операции направи? Много хубав въпрос, колко операции. Къде се бави тая вашата сестра? Да, бе, къде отиде тази сестра? Направи нещо, тя да не... Тя да не... Сержант, ти се... Имате още малко. Бягайте! Извинявайте! Нали, страх
да дойде, аз ще иди ще намеря спешно. Не, тя идва. Кога? Хубав въпрос. Аз ще отида да намеря някой да намеря сестрата! Доктор Мортимър! Боже мой, някой да е виждал доктор Мортимър? Сигурно отиде да си не лее още. Отиде да намери сестрата. Аз ще търся. Но какво става в тази болница? Нали не очаквате да ви дадем пълно изложение? Къде отиде онзи идиот? Кой идиот? Плешивия или другия? Има спешен случай, сър Уилъби. Да, има. Вече трети път си прочетох уводната реч. 3 различни варианта. Делегатите не са чули и една дума от лекцията, а им дадох 5 минути почивка. Ами аз съм мога да отида да забавлявам заместник-министъра. Да, най-много да забавите това, което ни чака. Не, оставете го на мен. Спокойно. Момент, моля. Ако плешивият идиот не се появи, аз мога да им разкажа смешки. Просто не мога да повярвам. Сержант, най-много ми хареса пръскането с сода. А на вас? Какво ли са ни подготвили още? Не се приближавайте, сержант. В отделението има епидемия от гангрена. Да, някакъв невежа взел, че отворил бомбирана консерва с овче месо. Тя била пълна с клостридиум, ботулинум. Ма вие тези бактерии не ги знаете. Така да бях толкова заангажирана, че не успях да си измия ръцете, като и аз съм се казал. Моля ви, останете там. Така, става въпрос за онзи младеж, който бяхте на преваза на прозорец. Онзи ли? Играехме си. Сестра, аз бях свидетел, вие се борихте с него. Не сме се борили. Гушкахме се. Боя се, че тази сутрин пинах малко повече коледен пунш и ме удари хормонът. Така да е, опа, то коледен пунш още ми държи. Повиши ми се либидото, полетя ми и деца каза хормона. Истински ли са или са с подплънки от къси чорапи? Всъщност няма да повдигате, така да е. Исках да кажа да отправяте, като ме удари хормонът и се за повдигане си мисля. Няма да отправяте обвинение срещу младежа. След като вие не се оплаквате... Ни най-малко, много съм доволна, уверявам ви. Все пак бих искал да се срещна с отчето. Какво отче? Младежът каза, че по време на случката тук имало викари. Май нямаше. Имаше един викарий с подагра и хемороиди. Този ли, да. Тогава да му отнема много време, надявам се ваш пациент. Да, но това всъщност не е важно, нали? Не възразявате, сестра. Да, но... Колкото по-бързо се видя с него, толкова по-скоро ще си тръгна. Добре, тогава ме изчакайте тук, аз сега ще дойда. Къде е този? Много се извинявам, сержант. Ние сме малко изненадани да се видим. Забелязах. Защо ли той ми е казал, че тук има 2 старши сестри? Да. Аз не знаех, че ще разпитвате другата старша сестра. Тя уши нос гърло. Аз съм хирург. Какво ви каза уши нос гърлото? Аз вече си признах. Признахте си, значи? Да, само се целувахме и се гушкахме. На перваза на прозорец. Да. Тя явно взима някакви полово стимулиращи работи. Така си е, пияна уличница. Вторични полови белези. Ако обичате, сега ме оставете, трябва да отида да повикам викария. Викарият ли? Да, викарият пациент. Викарият пациент? Да, подагра и хемороиди. Този ли викарий пациент?
Сержантът не иска да си тръгне, докато не види и не се увери, че схватката на перваза на прозореца е била просто един дребен инцидент. Ама аз съм сигурна, че викария ще го потвърди, да. Аз вече мога да отида да доведа викария, или по-скоро не да го доведа, а да го изпратя. Щом Ушино с гърлото е казал всичко... Аз все пак не мога да... Не се приближавайте, сержант. Цяла сутрин бях в тифусно. О, тифусното? Да, тифуса го обождахме отдавна. Но виж, за пневмонията не знам, тя е зараза. Все пак не мога да разбера защо и двете сте с превързани ръце. Вие как? А пък аз мисля, че вие не сте могли да намерите къси чорапи. Тъкмо щяхте да ми обясните как сте пострадала с ръката. Да, при втория тур. Втория тур? Да, това, което сте видяли на прозореца с очи, нос, гърлото е било първия тур. Не мога точно да... Абе, то, и аз се пообърках малко. Вие да мълчите! Време ви е за клизма. Да не искате да ми кажете, сестра, че и вие и Ушино с гърло сте се опитали да съблазните този младеж? Сержант, вижте какво, запишете си. При това аз първа го видях. Това ли е общата стая на лекарите, моля ви се? Влезте, елате при богомолците, отче. Няма да се приближавам много. Хемороидите ми цъфнаха, подагата ми се разпространява все повече и повече. Простатата ми алармира и тези гъбички по ногтите. Може и тази болница много нездравословна. Отче! Кажи, синко, дъще. Отче, сержантът искам да знае дали вие... Сержантът и сам може да говори, сестра. Отче! Да. Бихте ли ни потвърдили, че по време на инцидента на този прозорец младежът не е имал престъпки намерения? Да, напълно. Виждате ли? Аз ви казах. Мога да разбера защо оная сестра не ми каза нищо за първи и втори тур. Няма сега хирургията да говорим вместо Ушино с гърло. Все пак бих искал другата сестра пак да дойде. Не, моля ви се! Искам да съм напълно наясно. Вече ми идва до гуша. 24 часа на ден царя. Пациентите, какво получавам в замяна? Какво? Една каска страни и вече сте готови да позволите една честна, бедна, старша сестра. Успокой се, дъще! Да му се не види. Смири се, скъпа жено, смири се! Няма! Аз освен тогава да прекратя разследването и да заведа момчето в участък. Благодаря ви, сержант. Небето ще те възнагради, дете мое. Отче, бихте ли извикали доктор Бони? Доктор Бони? Да, той трябва да дойде с нас в участъка. Сержант, аз ще след ще намеря доктор Бони, ще ви го пратя в главното фойе. Нека да бъде по-бързо. Аз бързо ще бъде, сержант. Никога няма да ти простя за днес. Опрощението е над всичко, отче. Отида ли си, братовчеда? Кода ли? Защо не сте казали, че имате братовчет в полицията? Аз не знам. Опак такъв! Сестрата тъкмо започваше третия тур. Върнах се за бележника си. Сержант, побързайте, много сме заети. Да разбира. Това е изненада, доктор Мортимер. Не е време за шеги, Кода ли? Кариерата ми виси на коса! Денки, става все по... Сестра? Боже мой, тази жена глуха ли? Доктор Мортимер, да сте виждали мъжа ми? Ами, долу под вас е. Може да го видите, кажете му, че делегатите стават все по-неспокойни. Сестра. Добре, сега отивам в полицейски участък, а после... Нищо.
Той сега е Нотингамският шериф. Пистолет. Да, мисис Мортимър. Вие с Дейвид сте да се държите много странно тази сутрин. Да, сякаш не сме самите ние. Извинете, госпожо. Вашите са скъси чарапки ли са? О! Кой? Заведете веднага ми къдете в ударение след мое мястото. Веднага. Не, тук ми е добре. Само да имаше едно двойно легло за мен и жената. Сега ще ви закарам при вашите приятели в отделение В. Добре, обаче това ще го взема, за да развеселя старчочите. О, Боже! Аз съм сестра! Доктор Мортимър! Да. Казаха ми, че някакъв сержант ме чака тук. Да, но вече си отида много доволен, така че може да се върнете към задължението си. Не мога, много съм уморена, спи ми се, въздух... Добре, сега починете си. И така, скъпи колеги, скъпи дами и господа, искам да ви приветствам. Дейвид, бързо си сваля униформата. Хайде, нямаме време за губене. Не се мотай, долу е същинският. Мисля, че ми държите обяснение, доктора. Търси се доктор Мортимър, търси се доктор Мортимър. Какво е? Ама как да се отпуснахте ми ръка? Знам. И казахте, че било долу. Да, долу в мен същинският изгарям. Затова ви пляснах по така да я пуснах ръка. Вижте, дълги години потисках чувствата и емоциите си към вас, но сега като видях така наранена, той сби. Хюбърт! Боли търси, Мортимър, боли търси, Мортимър! Какво е това? Сестринска униформа. Но какво прави тук? Като не се надявах да се докосна до вас, реших да си я взема вкъщи да се пушкам в леглото. Да я пускате? Моята униформа? Сигурно ви се струва глупово. Не. Не ми! Направо е много трогателно. Помощ! Само ще ударя един слънче. Ударете няколко са, както каза един бивш министър на някъде в България. Хората искат да има, така че да има. Ударете няколко. Заспиш и може би сънуваш. Хюбърт! Доктор Мортимър, ела където и да си! Хюбърт? Да. Мисля, че ще е много удачно да ми завиеш. Да, вие отивайте веднага. Аз сега ще дойда. Тоест след мъничко, леко вратата. Доктор Мортимър, обади се! Защо не си полицейски участник с Лесли? Виж какво, бяхме по средата на лекцията, когато тъпият ти глас отново прозвуча. Остави лекцията. Долу стаята за охрана стана същински ад. Знам, и без това започнах зле, с навити качули, с перука. Пълен провал. Знам бе, човек се рови уби, дай какво е моята лекция, послам ми! А моята майка пое охраната на болницата. Той говори с моите думи, с това, което аз съм написал. Майка ти? Да, тък потръгнахме за полицейският участък и тя дойде с пудингите. Пудинги? Да, не знаеш, че всяка Коледа идва с пудингите, коледни пирожки и те гърмящите бомбони. Хюбърт просто се отърви от нея. Няма да стане. Тя се представи на сержантът, а сержантът от своя страна я запозна с Лесли. С Лесли? Да. Не се ли сещаш? Той и се лепна. Как така и се лепна, бе? Не се ли сещаш? Той си мисли, че тя носи неговите гени. Хюбърт, ще тя сам да се оправя. Как да се оправям, бе, човек, как да се оправям? Лесли се смее и плаче. Сержантът крещи, а мама припадна. Виж ти! О, Боже! О, не! Пак вие не! Какво правите тук? Тук ми е по-добре. Вие трябва веднага да се върнете във вашето отделение. Там е пълно с старчоци. Именно! Ама на жена ми няма да й хареса. Правете каквото ви се казва. Освен това, ние тях не им харесва да се пръскат. Ма напуснете марш от тук! Остави го. Виж, трябва да седнеш долу и да кажеш на мама истината. Доктор! Жена ми! Сядай веднага! Няма да се говори за женичката.
Мистер Лесли, защо не отидете до туалетната? Да, вече ходих веднъж тази сутрин. Аз видиш пак. Ама какво стана с мама? Двамата с Лесли са като дупа и гащи. Идеално. А сега може да довърша лекцията. Не. Трябва да останеш тук и да кажеш на мама и на Лесли кой е истинският баща. А те знаят? Ти и съм много доволен. Не. Аз вече повече не мога да продължавам. Доктор Бони, моля ви, трябва. Да, трябва. Сега не е време да съобщаваме такава лоша новина на Лесли. Той току-що те е намерил. Да, но се появи мама и полицията. Хилбърт, моля те, не си мисли, че не съм ти признателна за всичко, което вече направи. Ти беше чудесен. Нещо повече. Направих каквото трябва. Докосна ме тук. Абе ти май не си изгубил времето. Помощ! Але! Пак ти не! Онзи проклет сержант ме гони. Защо? И сестрата. Сестрата! Тя трябваше да ме чака в леглото. Ти добре си прекарал цяло. Остави това, какво стана? Първо сестрата цъфна в стаята на охраната. И второ, Когато каза, че тя била блъсната от перваза, сержантът пообясня. мога да си представя какво се е случило. После тя се хвана за мен. Горкото ми момче! Горкото ти момче! То киреш обърна болницата с краката нагоре от сутринта! Ама да ти кажа, тате, баба беше страхотна. Наистина ли? Когато сестрата ме нападна, баба я коля с чак. Ти гледай! Да не ми се мятнеш, докато си свърша лекцията! Качи се на горния етаж, крий се и... Къде е Хюбърт? Къде е Хюбърт? Майко, не трябваше да се качваш тук. Глупости! Що малкият не се забърка с полицията, значи има нужда от баба си. Моля те, мамо, нещата не са такива, каквито изглеждат. Знам. Ей, иначе се не надява човек Хюбърт! Майко! Моли се, дете. И съм много доволна, че е такова мило момиче като сестрата й. Благодаря. Абе, не ми се ще да се бъкнем семейната идилия, но ако сержанта и сестрата узнаят истината за... Сержанта и сестрата се качат да слизат от асансьора! О, Боже! Не ме е страх от сержанта, тате. А мен ме страх си то! Ако сержанта научи истината за тебе и сестрата на перваза, ще те съдят за опит за убийство, за опит за самоубийство или за трите! Опит за самоубийство. А сега, когато сержанта знае, че има само една медицинска сестра, сигурно пак ще иска да говори с уши, нос, гърло и хирургия. Уши, нос, гърло и... И ще иска пак да разпита оня викарий с подаграта и хемороидите. Викарий с подагра и хемороидите. Няма значение, мамо! Може би ти до туалетата! Иди за покани пак! Ма това е повече причина жена ми. Тя без глупости. Аз съм майката на доктор Бони. Така ли? Много ми е приятно. Бил Лесли. Вие ли сте викария с подаграта и хемороидите? Остави това, мамо! Върши се в туалетата! И вземете мама с вас! Да не ми ходи до далекато, Хюбърт. Ще направиш някой гаф! Хайде, влизайте вътре! И тя не иска си чорапи, а? Айде, не бъде! Влизайте вътре! Няма ли вкъщи? Момент, сержанта! Влезте! Стой! Сега ще разясним цялата история. Уверявам ви, сержант. В тази болница има една старша сестра. Аз. Така. Къде е той ваш син, доктор Бони? Той следва в стаята на охраната, сержант. Така ли? Имам да го питам някои работи. Доктор Мортимър, можете ли да ми кажете колко старши сестри имате в тая болница? Една! Аз! В такъв случай искам да видя уши, нос, гърло и хирургия. Оня викарий, дето прилича на Чарли Чаплин. Трябва да изясня всичко сега! Сержант! Тук имаме покойник. Кой е доктор Бони? Бедният стар мистер Лесли. Оня старчок с инвалидната количка, дето беше тук преди малко. Да, ние тък му утешавахме мисис Лесли. Спокойно, спокойно. Той щъкаше преди 5 минути напред-назад. Да, и тък от това получи сърдечен арест. Окей, старец. Хайде, моля се. Да, мисис Лесли го прие много тежко, нали, доктор Бони?
Нищо чудно. Мъжът постъпи с подагра, оперирахме му хемороидите и сега умря от сърдечен удар. Сестрата е тук съм. Ще помогна всичко. Чудесно! Да започваме, сестра. Доктор Бони, откарайте мистер Лесли в моргата за аутопсия. Не! Не! Пак ли умбагото, докторе? Както винаги. Попазете се! Съжалявам, сержант, последно време се навежда много, като преглеждам пациенти. Може би мисис Лесли ще ми бъде от полза да го закараме долу. Стой! Някой друг да закара мистер Лесли в моргата, а вие, докторе, и доктор Бони, трябва да ми отговорите на едни въпроси тук за сестрата и сина на доктор Бони. Ти лошо готе! Мисис Лесли, да закараме мистер Лесли в... Стой! Сега аз нареждам кой какво да прави тук. Може би се познавате с котото. Доктор Боб, какво прави майка ми в туалета? Мисис Бони, слязте долу в малото фоє и изчакайте доктор Бони, ако обичате. Добре, и без той не ми е много приятно с този мистер Лесли в туалетата. То на кой му приятно, но това много тъжна история. Ама много се свата на теб, къси чорап. Няма да му трябват повече къси чорапи на кукия старец. Той е покойник. Ама как покойник? Мамо! Ама добре, и повече кофе. Ша! Добър! Вече го докарам до съвършенство. Говори да помниш да свалим мистер Лесли. Не е ли по-добре да отида до... Не, повече погрявахме в тази туалета. Ама моля ви, ще се жам! А сега да се изясним, сестра. Сестра? Добре съм. Сестрата утре е по-добре сега. Сестра? Да. Можете ли да ми обърнете малко внимание? Разбира се. Благодаря! Сестра! Можете ли да потвърдите, че вие сте единствената старша сестра в тая болница? Сестрата не е състояние за разпис. Само аз съм. Мамка му! Сержант, идея се трябва да се прави разпита след нова година. Как се вижда мистер Лесли? Кой тука? Така. Кой тука? Бе, какво ми викаш, бе? Гледай как рики. Ама какво е станало? Какво става? Аз попаднал тука! Какво е станало? Хвалят на первата на прозорец. Да, бе, това е онзи, дето вече 6 месеца тормози сестрите. Сигурно. Да, завели го на нас. Чакай, аз искам да го Да! Доктор Бони! Доктор Бони! Службо! Вали го, доктор Бони! Аз казах, какво си мисли, че няма това убийство те боят? Любър, защо по дяволите се връщаш? Сержантът иска да го разпита. Аз искам нашата охрана да го разпита. Не, аз ще го разпитам! Браво, Хилбър! Майкъл! Си на кола да прочет? Стой колата това, ти какво правиш там? Ясно съм. Доктор Конали, аз съм смаян. Да различите през прозореца да наблюдавате сестрите. Сестрите ли? Вярно ли е това, Майкъл? Разбира се, че е вярно. Доктор Конали, не разбирам вие каква полза имате от това. Сигурно има каква, нали? О, да, струва си още как. После ще говорим за това, Майкъл, сега изчезви. Вижда на прочет. Кой е? Мъжът ми. Моите съболезнования. Стана внезапно, нали? Да, много внезапно. Да, живял доста години. Моля, Доктор Конали, не дейте! Доктор Конали, вие сигурно се чудите... О, не. Кой съм аз да разгадавам тайните на живота и смъртта? Доктор Конали, уверявам ви, ще получите пълен патологичен доклад. Ще останете много доволен. Как? По-доволно. Разбира се! А сега бихте ли помогнали на мисис Лесли да закарате мистер Лейт до моргата, да? Мисис Лесли, разрешавате ли?
Сестрата ли хвърли топа? Не. Сина на доктор Бони инжектира. Синът на доктор Бони? Да, моя син. Да, също той направи с уши, нос, гърло и хирургия. Ама значи, вие ще ми се отчитате после, нали? Да, разбира. Сестра! Аз съм твоя Хюбър. Хюбър! Сержант, сестрата не е в състояние да говори нищо смислено, не може да ви каже. Ма то кой може да ми каже нещо смислено? Ай на болница! Сержант, вижте какво, не позволявам да ми говори. Вие двамата пък най-малко. Ние ли? Ние. Ами мисля, че тъкмо вие трябва да знаете колко старши сестри имате в тази болница. Но ние знаем 3-3. Уши, нос, Гърло, хирургия и патология. Но тя твърди, че е единствена. Не ви казах патология. Патология? Да. Вече мога ли се поява? И какво остава сега? Мистер Лесли да тръгне по водата, така ли? И вие трябва да ми обясните някои работи. Стара ми люби, стара малък инцидент, ето сестрата колабира, припадна. Ако ви интересува Мортимър, аз изкарах лекцията почвам ви до край. Не съжалявам, сър Коилови. Да, и трябва да ви кажа, че ми беше много приятно. Много се извиня. Приятно. Да, великолепна реч сте написали Мортимър, Дейвид, сър Дейвид. Благодаря, сър. Чашка за вас. Защо не? И появяването ви беше много удачно. Делегатите наистина сивнаха, заместник министърът на здравеопазването също. С навити крачули, и смешна перука. Я по-добре да я задържа за заключителната си реч пред делегатите. С навити крачули, много добре. И смешна перука. Благодаря първата ми чаша за днес, колеги делегати. От цял свят искам да ви благодаря от сърцето на дъното. Онзи полицейски сержант ме гони. Със сигурност вече ще ни хване и двамата. Ти трябваше да си умрял. Ако продължавам така, може и да умра. И тя ли хвърли топа? Не, влизай ходата. Ама половината сутрин изкарах там. Ти изкараш и другата половина. Хюбърт, моля те помогни ми да скрием сестрата в пещата. Хайде, Хюбърт, нали си ми приятел? Не съм забелязал тази сутрин да сме приятели. Дейвид Сървъл ми е толкова доволен от... О, Боже. Не е хвърлила топа, припадна. Не се и очудвам, толкова много задължения има и ходът ти бърше на 4 крака. Ей, тате! Ти не можеш да изчезнеш поне за 5 минути! Мамо, и ти, айде вече отивай си от дома. Да не е хвърлила толкова. Не. Мисис Бони, колко се радвам да ви видя. Колко се радвам да ви видите. Мамо, време ти е за чай, моля те. Не се по-важен от чая. Исках само да ти кажа, тате, че няма нужда да идваш с мен в участката. Така ли? Да, баба ще дойде. Мамо, моля те, не се замесвай! Да, мисис Бони, моля ви, не се замесвайте. Не знам кой какво знае и кой какво не знае, но братовчеда Том търси мистър Лесли. Братовчеда Том ли? Кой е братовчеда Том? Скъпа, той не е от нашите. Кона ли? Бихте ли помогнали да скрием някъде мистер Лесли и пътем бутнете сестрата някъде. Моля ви. Добре, тази услуга ще е безплатна. Да, и ако имате някакви проблеми с братовчеда Том, свирнете. Така казвах на хората тук, какви хубави свирки имаха полицайите едно време. Така. И къде е мистер Лесли? Сержантът е хупнал насам. Търси. Браво, чудесно! Сега всички вече са тук. Тък попитах за мистер Лесли. Що? Лесли, Божо, преди малко говорих вашия покой съпруг по болничните коридори и той тънчеше поне 20 мили в час. Станало е чудо! Лесния! Ама господин сержант, може ли такова нещо? Това е възрастен човек, да го гоните така и той ще получи сърдечен удар. Сърдечен удар, вероятно него! А сега, кой от вас двамата ще ми разкаже края на приказката? Аз съжалявам само да попитам, след като съпругата ми не е замесена, тя може да си върви вкъщи, нали?
Жена ви може да се прибере вкъщи, докторе, когато аз получа отговор на някои въпроси. Защо на сестра патология са забили спринцовка на педя в задните части? И защо след като са забили същото на уши, нос, гърло и хирургия, те са потърнали в тързеня? Защо доктор Боли има любовница, която нарича мис Лесли, мис Тейт и мис Тейт? И майка, на която казва котето! Защо докторите в тази болница могат да съживят мъртви пациенти, а за други не знаят дали са ДМТУК? Или блъснати от автобус 34? Абе, защо името Лесли покрива всички форми на живот, отново повесени крънкове до дребни кучета? И защо, ако се казваш Лесли или те, всичките ти роднини са загинали в Хималайте? А? Защо, ако носиш тия имена Лесли или те, не знаеш коя е майка ти и кой е баща ти? И защо почвам да си мисля, че всички до един тук сте копелета? Сержант, как беше първият въпрос? Искам отговор на всички въпроси! Измини ли се? Скъпа, ела! Искам да ти кажа нещо бързо. Няма да ти разкрия истината за Лесли. Доктор Морти, ние вече знаем истината за Лесли. Скъпа, не издържа повече. Бъди готова за шок. Дейвид, какво става? Този младеж... Да. Бащата на този младеж... Отворете там, братане! Щупи се, сержант! Бащата на този младеж... Той е на Великия, моят баща. Този младеж е мой. Твой? Ваш? Как така твой? Повикахме майстор, сержант. Мой и на сестрата й. Как така твой на сестра Тейт? Аз тогава бях млад, красив, мъжествен... Дейвид, да не искаш да кажеш, че... Искам да ти кажа, че не е могла да ни устои. Майстор идва! Какви си ги измисляте? Аз да си измисля. И доктор Бони ми е баща. Лесли. Той е добър, и е мил, и е герой. А този е надут глупак. Надут глупак? Аз дори не приличам на него. И слава Богу. Ти не може да си ми баща. Деда не бях, обаче съм! Майстор идва! Млад сержант! Кажи ми, че той лъже, мамо. Лесли. Кажи ми, че той лъже. Аз съм намерил своя тата. Сине. Трябва да е доктор Бони. Да, прав си, сине, разбира се, че съм аз. Съжалявам, скъпа, но трябва да си кажем истината. Какво? Благодаря ти, Дейвид, но няма нужда да поемаш и моите отговорности. Така ли? Да. Знаех си аз. И аз. Добре си. Татко ми не лъже, нали тата? Да, разбира се. А Дейвид, много съм ти благодарна за всичко, което се опита да направиш. Но аз ще се оправя, уверявам те. И съм много щастлива при създалото се положение. Ти щастлив ли си, Хюберт? Щастлив съм, да. И аз съм много щастлива. Аз просто си помислих, нали, че по-добре ще се грижи за момчето. Много щедро от твоя страна. Да, Дейвид, ти не си такъв човек. Хайде, мамо, вече да отиваме вкъщи и да направиш от твоя ароматен топъл чай. Да, аз правя много хубав чай, Лесли, ще ти Ами хареса. сержанта и транспортното нарушение на Лесли? Помислил съм за това. Нали доктор Конали е братовчет на сержант? Да. И нали доктор Конали беше хванат на перваза на прозореца? Да. Не ми се вярва сержанта да повдигне обвинение срещу братовчет си за това, че е надничал при сестрите. Хубав, ти си гений! Разбира се, нали ми е татко. Хайде, бабо. Добре. След вас, мисис Бони, Хюбърт, това предложение ли е? преди 19 години те изпуснах. Не съм такъв глупак, че да си изпусна отново късмета. Мисля,
дължите обяснение, ваше преподобие. Да отидем при... Дейвид, приятно ми е да знам, че и ти си човек. Бил си някога. Как така някога? Напоследък си станал съвсем тежък. Аз тежък? Когато въртеше по някоя любовница, не беше така скучен. Какви ужасни неща казваш? Спря преди 10 години, нали? Аз не съм сигурен, че... Аз съм. От тогава си са затихващи функции с мен. Затихващи функции? Съвсем не искам да кажа, че трябва да се върнеш към старите навици в стаята с душовете. Розмари... Но малко повече активност вкъщи ще ни се отрази добре и на двамата. А сега да отидем при делегатите. Какъв късмет извадих с тебе, Розмари! читалище театрален състав Мара Пенкова. С огромно удоволствие и вълнение искам да поканя на сцената виновника всичко това да се случи, дамата, с която имам удоволствието да работим вече пета поредна година, режисьорът Надя Зенова. Благодарение на който този спектакъл доби този завършен вид. Това е театралният педагог на трупата Камен Иванов. Къде си, Камене?
скъпи приятели! Честита премиера! Пожелавам на представлението дълъг живот. Пожелавам да обиколиме сцените, не само националните, ами да имаме удоволствието и честта да отидем и на международна сцена, защото... Карлия! Защото вие сте доказали, че където стъпиме, просто нивото е вау! Насякъде печелиме първите и вторите места на националните фестивали за любителско театрално изкуство. Искам да ви благодаря за това, че отново превърнахте дългоочакваната премиера в един празник, на който ние се наслаждаваме вече поредна година и ни потапяте магията на великото театрално изкуство. Благодаря ви! И сега ще дам думата на режисьора. Надя, не мога да се въздържа. Заповядай, миличка. Благодаря. Първо благодариме на прекрасната публика, която всеки път подкрепя театралния състав Мара Пенкова. Ние правим това не само за наше удоволствие, но и за ваша радост. Благодаря ви, че сте тук. И наистина искам да изкажа огромна благодарност за грижата, която полага читалището за нас, защото честно ви казвам, правенето на театър не е проста работа. И то е трудно и за професионалистите, пък за хора, които са все пак любители, е изключително трудно, освен ако не са максимално отдадени. Те са, за което им благодаря на всичките колеги. Благодаря на това, че тази трупа има своя дом в читалище Христо Смирненски, защото спектаклите се обгрижват, а една трупа се отглежда. Така че без вас ние нищо не можем да направим. Нели? И на последно място благодаря на Камен Иванов, без чиято помощ аз наистина няма да успея да се справя, защото ние раждаме идеите, обаче театралните педагози, които са актьори, ги провеждат. Благодаря за топлите думи на режисьора. Важното е, истината че театралното изкуство, любителското театрално изкуство има дълбока история и корен в нашето читалище. Така че всички сме запознати и помним, и по-възрастните, и по-младите вече имат погледа, че всяка година тук се случва по една нова театрална постановка, която е в резултат на почти повече от половин годишен труд на тези хора, които в ежедневието си са ангажирани със своите злободневни ангажименти, професии и проблеми и намират времето и любов. И това ги води тук любовта им към театъра, към читалището. И благодаря ви за вашата отдаденост наистина. И благодаря Надя и Камен, че за поредна година ни подадахте ръка и имаме удоволствието да работиме заедно. Резултатите са на лице. Благодаря. Разбира се, благодаря на всички вас, защото без вас няма как да се случи тази магия. Благодаря за подкрепата на община Златица и имам честта и удоволствието да поканя господин Цветков. Заповядайте, господин Цветков. Благодаря от все сърце на вас за прекрасния спектакъл, който днес тук изнесахте за нас. Всеки един от вас се въплати в своята роля, така че бяхте невероятни. Искаме и за бъдеще да представяте се нови спектакли, да радвате жителите на община Златица, защото трябва да пазим изкуството на България. Вие сте хората, които ни водите към по-светли бъднини. Така че благодаря ви още веднъж, госпожо Михайлова.
здрави, бъдете успешни, бъдете благословени, все по-често да се виждаме, да гледаме хубави представления. Благодаря от все сърце на всички вас. Имаме присъствие и от Общински съвет Златица и упълномощен господин Пламен Петров. Заповядайте, господин Петров. Аз не си спомням от кога не съм се смял така и от кога не съм се забавлявал така. Наистина тази сцена, сцената на читалище Христос Мирненски заслужава такава постановка, заслужава такива артисти и заслужава, и ние като публика заслужаваме това нещо. Аз благодаря от името на Общински съвет Златица и в частност на председателя на Общински съвет Златица. И много сме радостни и сме благодарни, че има такова събитие тук и се случва такова нещо. Така че наистина бъдете живи и здрави, радвайте ни нека тази сцена да ви маде и вие не видите в Лондон. Красива кошница от Аурубис, които ни подкрепят също по партньорската програма. Аплодисменти за тях. Искам да кажа само още нещо. Изкуството е безценно в неговия духовен смисъл. Но едно изкуство, за да съществува и да се развива и да се надгражда, наистина става въпрос и за финансов ресурс. Ние днес подарихме тази постановка по повод празника Спасов ден, но отвън сме оставили една кутия, така че който има възможност и желание, нека да ни подпомогне финансово, за да може да отидат тези артисти на колкото се може повече фестивали и да докажат своят талант и ниво и наистина да популяризират театралното изкуство и да прославят община Златица. Благодаря ви още веднъж за присъствието. До нови срещи!